Здравейте хора, аз съм Кристиан и днес искам да ви кажа нещо. А то е, че ще търсим някакви игри в Go и ще ви покажа горе-долу какво представляват тези всякакви игри. Така. Първо ще потърсим... Кога споделим Ръсокър 2016. Така. Сега. Какво ще направим? Ще ви покажа една игра, която мисля, че ще му хареса на всеки. А тя е Flickshoot 2. Flickshoot 2. И много интересна игра. Ще се навалим до край. И така. Сега ще играем на минигейм, да ви покажа какво представлява. Минигейма може да печелите пари. Той се прави в минигейма. Така. 20 000. Целихме 100 000. Също покажа, чекай се. Така. 500 000 джакпода. Пък не мога да целим. 20 000, добре. Джакпот ще отидем. 50 000. Това. Ето и средата. 5000. Още бънче. И 15 000. Наистина е така. Така не можем да го това. Така, сега ще играем един мултиплеер. По-скоро ще ви покажа първо какво представлява като синглплеер. Така, в синглплеер има практик, not miss, time attack и challenge. Ние ще играем един time attack. По-скоро time attack ще играем. Така, missions. После да... И оцелихме го. Го оцелихме, то е лесно. Не е толкова. Не можахме да го оцелим. Факаю, бе. Бичес, факаю. Тук нямаш начин да го целя. Бичес. За малко. Как не успях да го целя, ще чакаме. Да, ако мога там да го целя, ще е много хубаво. И те моите премина, вижте. Опа. И как ме го букна. Yes! Добре, така, сега. Зимно хоми, сега ще ви покажа мисиите какво представляват. Миша 8. Аз съм стигнал тук. Така. Скоро, добре. Секнахме. Треворд. 200 точки с нощ места. Така мис. Не, ретро ще има. Така. Така, 20 точки. Така.
Така. Си, скоро. Fuck you, не успях да го взема. Така. Оп, успяхме. И видяхте ли къде излетя? Сега гледайте да ви докажа къде, да ви покажа моето трупка, до къде мога да стреля. Ох, за малко беше. Гледайте до къде мога да стрелям. Вкарах, ха. Къде отиде? И глеца. Вкарах го. 90, брат, 90. Ихе. Вау, гледайте. Гледайте, не мога да целя. Така. Дори имам хора от 30 метра ще спеем. Гле. Няма, можем 30 метра да оцелим. Ето са 21 метра. Дали може? Скоро не може. Скоро 600 точки не са толкова много. Как го целих? Обаче. И 90 оцелих. Още 90. Успехме. Така. И това представлява, сега ви видите какво представлява мултиплеера. Мултиплеер представлява, тук да се обличате, дават плей и тук имате няколко лиги, Semi-Pro, Professional, Champion и Superstar. Тя е най-скъпата. Ще играме на аматьори да ви покажа горе-долу, пък другите ви може да си ги изградите като изтеглите играта. Така, взимахме ето този пич и 5000 лева ще ни вземи. 5000 пари ще ни вземи, ако загубим. Така, ето го, изчакваме го да зареди той. И не можах сега. Опа. Станах, нали? Гледай. Fuck you. Успях. Защо мислиш, бе? Защо, бе? Но ми е като ги победя, вижте какво става сега, като ги победя. Той никой не го спечеля. За малко. Абе, човек, вкара един гол, бе. Така, бе. Така. 90 оцелих, мале. Ето и многото. Виж, този беше пред мен, как да го целя, кажете, бе. Така, 24 метра е перфектно. И бе, да. Печиля ли? Ко стана, бе? То слепна, да? То смисъл, че лепна. Я да видим. Не ми иска явно лепна. Вижте неговата... То са доста добър, бе. Твоята. Така е, аз ставам сега на... бе. Я искам да взема нещо. Аз съм на 6 вече. Така, значи, искам да видя синглплеер.
така, хора, това беше. Да, надявам се да ви хареса